И какво става, хора? Днеска ще играем Brawl Stars. Винаги сега, днеска ще спечелиме 1000 купи. Всеки ден, не всеки ден, всека една неделя ще пуска по ново видео. Даже може всеки вторник и всека една неделя да правя ново видео. Добре, ще прави така. Всеки вторник и всека една неделя. Сега, винаги ще печелиме в видеята колко купи? 700 купи за едно видео. Да, спечелиме 700 купи. Но днеска не може да спечеля, защото днеска не мога да... Днеска просто не искам да печеля 700 купи, а ще спечелиме само 1000 и ще свърши видеото. Затова, това са колко епизода ще направя на Brawl Stars. Сега ще видим. Ще направя 118 неколко дена ще правя по 2 епизода 118. Да, по 2 епизода. Ако ме разбрахте какво казах, каквото сте разбрали. Но един ден са 2 епизода, но аз няма да снимам. Да, вие разбрахте. Аз ще снимам в кой беше? Вторник и неделя, да. Значи във вторник 2 видеа, в неделя 3. Така ще изкача 118 видеа. Защото се пригответе, защото това са много видеа, затова се пригответе да гледате много. Затова започвам да играя новите видеа. Да, аз дори даже не знам и какво казах. Каквото сте разбрали. Мале, какво говоря аз? Get ready. Убия тази Джаки. Чаки. Джус. Какво означава това? Джус. Бале, убих Поко, бале, беше да косам да умра, бе. Още пък чисти по-бързо. Трябва да се бръмна. Да, че та Роза право ни изстреля където я трябва. Все още да я казвам пред хората колко имам. Не знам, все още никой не ми се абонира на канала. Но защо аз имам толкова много видеа хората да ми харесат? Аз имам 22. Хора, аз имам 3. Затова после ще кажа да няма да си изтрия канала. Тогава ти трябва да направиш 24 абонати. Това ще е само 3 за винаги. За винаги ще има 3. Няма и поне да изкарам 100. Аз имам 22. Тя си иска 23. Ми умрях. Виждате, ако направих. Хората се ядосаха заради тебе. Аз си знаеш колко видеа? Чакайте, хора, да си кажа моя видеоканал, как се казва. И дали не ми качва купи.
Апа, защо му изкачих 1907 купи? Тогава що ми изкачи поне неколко сега? Пил. Само имам 20 абоната. Илиян Геймъра Дани Гадина. Е, така ми се казва, хора. Ей, сега ще видиш ти една градина, когато ти навра една час. Илиян Геймъра Дани Гадина. Ама кажа градина. Ко стана, бе? Илиян, дико... Илиян Илиян Геймъра Дани Гадина. Илиян Геймъра Дани Градина. Това е градина на... Как е? Чакай, аз мога да си проверя видеоканала. Ето ми. Ето му, хора, как ми се казва видеоканала. И сега... И да видим колко... 3 абоната. И видеоклип... И 9 видеоклипа, мале? Иван Илиев. Е, това ми са видеята, хора. Е, това ми е сега видеото, където го качих. Отпреди. Майче. Е, сега ще кача още едно видео. Ето го. Е, това ще кача. Футболен стадион, бе! Това е цял хотел? Не този. Изчакайте, хора. Е, тай са всичките видеа. Е, това, коя си кача... Ще си кача е това. Най-красивото ми на мен, където винаги имам най-хубави работи. Дай как да си го кача видеото, бе? Изчакайте, хора, е тук само си кача видеото. Дай как да си кача видеото? Дай! Аз да правих половина... Да, пред. Е, това е да натисна. Да. Видеоклип натисна. Сега тук... Чах. Честит 21 век. 24 век. Честит 21 век. Газа си го навреде. Честит 21 век. Честит 21 век. 24 век. 21 век. Честит 21 век. Отивай бързо за век. За Гофреди. Не. Илянчо, явно видеото трябва да ти бъде спрято. Що? Еми, за да могат хората да ти изпратят код. Не веднага ми го качи. Ама тук трябва да си изпрати код. Не ми тук качи. Как без код? Тогава ти как си ги качваш? Защото на мен ми дадоха код. И вече мога да си ги качвам без код. Тогава господин този код е на моя. Да видим ли ще се получи. А вече пробвах. Не си. Слагай го. Пробвах. Не си. Ето слагай. виж. Моя код беше 283134. И какво стана? Не. Това не е твоя код. Тя бързо го слагай, бе. И как щом вече не ми е изпратен? Защото го изтрих. Бе, сега си изтри видео канала. Що толкова знаеш?
Ето виж, дали тебе не ми се получи видеото.